Здравейте, приятели! Днес е страхотен и щастлив ден за мен и за моите близки. Утре женим нашия племенник и днес сме се събрали тук всички сестри и до сега украсявахме. Ето това са моите мили сестрички. Ниши са в гръб. А ето това е моя красив младоженек. Какво ще кажеш, сине? Здравейте! Всичко под контрол. Това е един от най-щастливите дни за нашето семейство. Това е първия внук. Не, че се хвана, но съм много красив. Това е неговата прекрасна майчица. Неговата майка. Леля му. Здравейте. И моята голяма сестра. Голямата. По-скоро така да ги изброя. Първа, втора, трета, шеста и седма. И така, сега ще ви снимам цялата украса и всичко, което става около нас. Ти си дядото и какво ще кажеш за твоя прекрасен внук? Какво ще му пожелаеш? Да, жив и здрав. И? Да прекара най-щастливата сватба, която може да се съществува. Какво ще пожелаеш на сина си за неговата бъдеща сватба, която се състои утре? На моя син пожелавам само здраве, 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 здраве! И на неговата дъщеря, и на неговата жена. Тази сватба с нетърпение и казвам от сега, че ще се раздам. Генгста, брат! Бро! Ето, това е моята стринка. Това е моята братовчетка, която вечеря. Това е моят баща. А това е нашата украса. Ето така. Излязата музиката, така е след украсата. Наследил си ми сърцето щедрото на любов. Като мен ще се раздаваш за живот, за живот. На добрите не е лесно, сине мой, сине мой. Но живей до края честно, сине мой. Ето това е бащата на младоженеца. Нещо ще кажеш ли за YouTube, за моите зрители? Щастлив ли си? Да, перфектно. Направо се чувствам на седмото небе. Това е моят чича. Чича, ще кажеш ли нещо за моя Бог? Да, Какво ще кажеш? да са живи и здрави всичките. Това е мъжът ми, това е моята мила майчица. И така, това е украса, която сътворихме. О! Ай, поздрави ги, поздрави ги, ай! Айде, поздрави моите зрители. Да сте живи и здрави, който гледате Да се Сашка. абонират. Да се абонирате. И да гледате всичките нейни малки хубави клипчета, които ги прави. Защото тя е много откачена и прави само откачени работи. Малки, какво ще кажеш? Да ми е жив и здрав. Той ми не е унук, той ми е синце, но аз съм получила. Много, много, много го. Супер! Видяхте моето старо семейство. Утре е големия ден и нямаме търпение, всички сме в еуфория. Много сме щастливи. Също така сме леко и луднали, но това е нормално. Сега съм тук с младоженеца, ден преди сватбата. Утре е сватбата. Настроението е на макс, утре чакаме само... Утре още повече. Причести. Ще се върна утре с нови кадри. Още малко кадри.
младоженика вече готов. И аз съм тук, хора, чакайте и моя влог. Сестра му, малката ми племеница. Дайте го. Музиката е тук и след малко отиваме за булката. Ще има още включвания. Последният си дар за тебе давам, да си грижа